Добре, здрасти хора, съм Бил и добре дошли в карта, която по-точно която аз изтеглих и сега ще минава малко. Не видим докъде ще ме води. Това карта е много дълга, бе. Много добре. Ще видим когато стигнем горе и до тогава. И продължаваме си, хора. Мъкри, боти, неща и мислех да ви ги спестя. Тази карта е въздушна и е направена от хака. Аз не съм хакер. Какво продължава? Това е. Да преминаваме към следващата. И до следващата карта, хора. И хора преминаваме към следващата. Карта на Креатор, Креатив съм така ма пусна играта. Я да видим какви неща има тук. Лава джамп. Тази карта е доста големичка. Не е много. Тази карта е само за разглеждане, не за игране. За жалост. Тук да достроиш мост. Тук от лава ли е направено? Ле. Не ми се мисли. Колко е висок това нещо? Докъде? Бърках картата. Не точно тая стеглих. Тук има скачане, глупости. И ще правя някой от тях. Изключ нещо. Този звук ще е много силен за вас. Пъкна. Това. Я да видим какво продължаваме напред. Това е картата. Нека само да ви покажа какви неща притежават новата версия. Има ендър честове. Вижте нещо най-якото нещо на света. Туруруруруру. Невероятните яки. Това са ендър пери. Телепорт. Къде ли ще попамо? Добре. Крилата. На Креатив ще видите какво могат. Ник ли първа станеш някакъв 6 това се чува. Че картата е хубава. Но трябваше да е някаква дава юна, пала да е тежка. Няма нищо.
Тук си построяш пътя. Трябва да покажа нещо ново от новата версия. Има нови стрели. Не, всъщност не е нови. Има ендър звезда. Има такива странни пушинки. Ху-ху в лавата. Лавата е отровена. Давай, кръвта е дивизиона. Шапан, кук. Новите енчанти. Тук има нови енчанти, вижте. Първо е Protection 2, Protection 3, 4. И това са Protection 4. Мисля, че има и петица, ама... Първо ви показвам като му се. Първо ви показвам, пък направо мога да направя. Например, да си енчант на меча. Някъде да го сложим. Айде да кажем и тук. Един енчант тейбъл. Имаме Sharpness 1. Sharpness 1. Може се? Не. Сега да видим с това дали ще ми се падне в енчант. Protection. Има ли оня 3D? Не работи. Ще един 3D. Като го сложа още един път с мен енчант. Понеже това е видеото, хора, не знам какво ще друго да измисля. Един клипер, който му тестваме Sharpness. Да, Sharpness. Бъглива! Пайса. Бъглива нова версия. Спрел. Бъглива спрел. Искам да падна. Ето. Това е за всичко, хора. Харесайте, коментирайте. Ще видя какво мога да направя следващия клип. Дали да продължавам проектите на Hungry Shark, не че имам вече. Пишете в коментарите на какво предлагате, каква игра да снимам, дете безплатно Google Play, дете не е много гигабайти. Не че е слабо устройството, просто тъй. И това беше за това, хора. Ще видим следващия клип и чао!